Здравейте, приятели! Ако в момента получавате пенсия или сте осигурени в българската здравноосигурителна система, моля ви да останете с мен до края на това видео, защото това, което ще ви споделя след малко, може да ви спести стотици, а в някои случаи и хиляди левове всяка година. И говоря за истински пари. Не за вида спестявания, при който режете купони и се радвате на 20 стотинки отстъпка от консерва супа. Говоря за големи, повтарящи се сметки, които плащате всеки месец и които по закон изобщо не е нужно да плащате. Ето какво повечето хора никога не разбират. Огромен брой български пенсионери тихо надплащат за неща, които държавата би трябвало да покрива вместо тях. Не защото са направили нещо нередно, не защото не отговарят на условията, а просто защото никой никога не им е казал, че тези програми съществуват. Парите са там. Заявленията чакат да бъдат подадени. И всеки месец, който минава без действие, е още един месец, в който надплащате за нещо, което отдавна е трябвало да бъде уредено. Прегледах действащото законодателство, насоките на Националната здравноосигурителна каса, Националния осигурителен институт и всички промени за 2025 и 2026 година. И открих 5 конкретни сметки, които милиони пенсионери в България плащат в момента, въпреки че по закон не са длъжни. Ще разгледам всяка от тях. Ще ви кажа точно кой има право, как изглеждат числата и какво можете да направите. Останете до края, защото точка 5 е тази, за която почти никой не говори. А за собствениците на имоти, тя може да се окаже най-важната от всички. Преди да започнем, ако още не сте абонирани за този канал, натиснете бутона сега и включете известията. Правилата около пенсиите, здравното осигуряване и социалните помощи се променят всяка година. Доходните прагове се изместват. Появяват се нови програми, съществуващите се актуализират, срокове идват и си отиват. Обяснявам всичко това на разбираем български език, за да знаете винаги на какво реално имате право, преди да е станало твърде късно да действате. Абонирайте се сега и да започваме. Сметка номер 1. Доплащания и потребителска такса в здравеопазването. Много пенсионери продължават да плащат потребителска такса при всяко посещение при лекар, при изследвания или при вземане на лекарства, без никога да са проверявали дали наистина трябва да е така. Това, което повечето не знаят. Съществува система за освобождаване от здравноосигурителни вноски и потребителски такси за определени категории осигурени лица. Лица над 65 години, с ниски доходи, получатели на социална пенсия, лица с трайни увреждания и хронично болни могат да бъдат напълно освободени от заплащане на потребителска такса. Освен това, ако получавате месечна помощ по реда на Закона за социалното подпомагане или имате решение от ТЕЛК с определена степен на инвалидност, имате право на допълнителни облекчения, които мнозина никога не използват. Попитайте директно в районната здравноосигурителна каса или в дирекция социално подпомагане по местоживеене. Имам ли право на освобождаване от потребителска такса? Този един въпрос може значително да намали месечните ви разходи. Сметка номер 2. Разходи за лекарства. Много хора смятат: имам рецепта от лекаря, осигурен съм, всичко е наред. Но да си осигурен и да не плащаш нищо са две много различни неща. Ако получавате социална помощ или добавка за социална интеграция, имате право на лекарства от позитивния лекарствен списък с по-висока степен на заплащане от НЗОК, което означава значително по-нисък доплащан от вас дял или пълно покриване на разходите. Освен това, съществуват програми за заплащане на скъпоструващо лечение, при които НЗОК покрива напълно определени лекарства за хронични и тежки заболявания, без никакво доплащане от пациента. Много пенсионери плащат всеки месец по 50, 100 или дори повече лева за лекарства, които биха могли да получават безплатно или срещу минимална такса. Попитайте своя личен лекар директно: мога ли да получавам тези лекарства без доплащане или с намалена такса? Този един въпрос може да промени финансовото ви положение всеки месец. Сметка номер 3. Разходи за енергия и отопление. Разходите за енергия в България в годините 2024 и 2025 нараснаха значително. За всеки, който живее на фиксиран доход, това не е просто неудобство. Това е истински финансов удар месец след месец. Това, което повечето хора не знаят: съществува целева помощ за отопление, която се отпуска от дирекциите социално подпомагане всяка година в периода октомври-март за отоплителен сезон,
2025-2026 помощта е в размер на над 100 лева месечно за отопление с електричество, твърдо гориво или природен газ. За самотно живеещ пенсионер с доход под определения праг това може да означава реална подкрепа в размер на няколко стотин лева за целия сезон. Освен това, съществува национална програма за саниране на многофамилни жилищни сгради, чрез която се финансира топлоизолация, смяна на дограма и модернизация на отоплителни системи. В много случаи изцяло за сметка на държавата и общините, без разходи за собствениците. Това трайно и значително намалява енергийните разходи. Обърнете се към дирекция социално подпомагане в района си или се обадете на агенцията за социално подпомагане на 0800 14 000 безплатна линия. Внимание! Целевата помощ за отопление се отпуска при подадено заявление и в рамките на определен период. Не чакайте последния момент. Сметка номер 4. Прекалено високи удръжки от пенсията, които можете да оспорите. Това изненадва много хора. И става дума за ситуация, която повечето пенсионери изобщо не познават. Ако в годината непосредствено преди или след пенсионирането си сте имали необичайно високи доходи, например от продажба на имот, еднократно изплащане на застраховка живот или обезщетение при прекратяване на трудовото правоотношение, може да се окаже, че Националната агенция за приходите, НАП или Националният осигурителен институт, НОУ, изчисляват вашите осигурителни задължения и данъчни задължения на базата на тази изключителна година, а не на базата на текущия ви значително по-нисък доход. Решението, което почти никой не използва, можете да подадете жалба или искане за преизчисляване с документи, удостоверяващи действителното ви текущо финансово положение. Хора си връщат по стотици левове на месец чрез един единствен административен акт. Обърнете се към компетентната дирекция на НАП или към районното управление на НОИ. Поискайте писмено преизчисляване въз основа на текущите ви доходи. Не оставяйте надплатените суми в държавната хазна. Сметка номер 5. Данък върху недвижимите имоти. Ако сте собственик на жилище и сте навършили 65 години, искам да ви попитам нещо. Кога за последен път вашата община ви е изпратила писмо, в което да са обяснени правата ви като повъзрастен собственик на имот по отношение на данъка върху недвижимите имоти? За повечето от вас това писмо никога не е пристигало. И все пак в България съществуват възможности за освобождаване или намаляване на данъка върху недвижимите имоти и таксата за битови отпадъци за пенсионери с ниски доходи. Много общини предоставят данъчни облекчения за самотно живеещи пенсионери или за двойки, чието единствен доход е пенсия под определен праг. Говорим за спестявания от няколко стотин до понякога над 1000 лева годишно, само защото никога не сте знаели, че можете да поискате облекчение. Капанът е винаги един и същ. Трябва сами да подадете заявление. Никой няма да дойде на вратата ви и да каже: навършихте 65 години, ето вашето облекчение. Обадете се на данъчния отдел на вашата община и попитайте директно какви облекчения върху данъка на имотите и таксата за битови отпадъци има за пенсионери станали през 2026 година. Един телефонен разговор. Това е всичко. Зародварос и 26 и Н. И тези спестявания могат да ви съпътстват, докато сте собственик на жилището. Нека обобщим. 5 сметки. Потребителската такса в здравеопазването, която законовите освобождавания могат значително да намалят или изцяло да премахнат. Разходите за лекарства, които при право на социална помощ или специален режим на заплащане могат да паднат до минимум. Разходите за енергия, за които целевата помощ за отопление и програмите за саниране осигуряват пряка дългосрочна подкрепа. Прекалено високите удръжки от пенсията, които можете да оспорите с една проста жалба. И данъкът върху имотите, за който почти всяка община има облекчения за пенсионери, но които влизат в сила единствено когато вие ги поискате. Нито една от тези програми няма да дойде сама при вас. Трябва да знаете, че съществуват. И да направите само една стъпка, за да се възползвате от тях. Тази стъпка е единственото нещо, което стои между вас и парите. Ако това видео ви е помогнало, абонирайте се за канала и го изпратете на някой, който получава пенсия. Родител, съсед, приятел. Един единствен разговор може да промени финансовото положение на някого за много години напред. До следващото видео.